Ти каква поличка си хареса? Ти харесах една беличка с дини. Аз една розовичка с паети. По принцип аз не съм виждал много поли с паети, но добра идея. Някой чука на вратата. Ще отида да проверя. Добре. Има кутия. Искам да я покажа на Шаренче. Шаренче, намерих една кутия пред вратата. Какво има тук горе? Пише писмо. Ти ги обичам те с цялото си сърце. Имам някой фен. Да. Искаш ли ти да отвориш? Да, отваряме на 3, 2, 1. Пум! Поличката, която исках. И моята също е така. Нека да ги оставим там. Добре, ще оставя и писъмцето. Добре. Така. Аз се нуждая от нов телефон, защото старият ми не работи много добре. Много зарежда. Добре, моят си работи чудесно. Само дето камерата му е малко гадничко и не снима хубаво и много зарежда камерата. Само от нея, но тя иначе за една година ще си издържи. Добре. Пак ще отида да отворя. Добре. Пак има плик. Да го покажа. Шаренче, намерих още един плик пред вратата. Да видим какво има. Нов телефон! Супер! Уау! Да го видим. Сега ще ти помогна. Много яко. Аз мисля да си го отворя вкъщи, да си слага протектори и такива неща. Добре. Пък и трябва да се зарежда и да работиш. Сложа тук. Да, добре. Знаеш ли, ти какво искаш? Също си мечтах за едни много хубави цветни ластичета с пчеличка. Аз си мечтах за герданчета. Те бяха лилавки с нюанси. Имаше тъмно, светло и нормално с накотенце. Аз просто трябва да си връзвам опашката, че е много ронтава и да стига насам. И моята е такава, но много... Ще проверя кой чука. Добре. Има още един пакет и него ще покажа на Шаренче. Шаренче, имаше още един пакет. Добре, на този път ти го отвори. Добре. Има бележка. Познай кой съм аз. Също има нашите ластичета. И твоите герданчета. Толкова са яки. Супер! А ти кой мислиш, че е? Може би стлашни зъбки? Или пък спирит? Или пък лисиче? Или вълче? Или паючко? Да. Хора, напишете кой е било в коментарите. Чао на всички!